Машини, добър вечер и добре дошли в петъчната работилница. Както ви обещах, буквално дни, часове преди G-Fest, започвам да ви показвам какво ви очаква на това събитие. Пак казвам, най-доброто място, на което можеш да видиш компютри, хардуер, различни билдове и да имаш възможност да разцъкаш, да се докоснеш, да ги попиташ тия хора и те да ти отговорят смислени неща, а не глупости. Сега, днес се намираме в сервизния ни център, където подготвяме конфигурациите за Gigabyte OLED зоната. Зоната, на която ще се цъка PUBG. Една игра, която миналата година я нямаше. Много хора ми писаха, казаха: бе човече, моля се, дай да я върнем, струва си. Аз ги чух и специално на Gigabyte OLED зоната ще се цъка PUBG. Сега, когато си говорим за OLED, вече видяхте и от близките кадри на Абрашев, става дума за сериозни машини. Когато става дума за сериозни машини, говорим за хубава видеокарта, хубав процесор. В тази зона ще имаме най-новите OLED модели на Gigabyte от тази година. 27-цата, 32-ката, може би ще видим и някой ултравайт. Така или иначе говорим само за OLED-ове и то както се трябва, топа на кека 240 Hz, 360 Hz. Затова, какво сме направили? В едно от моите последни видеа за Samsung ви казах, че за 4K 240 Hz, когато си говорим за Nvidia, говорим от 4070 Ti нагоре. Или Ti супер, зависи кой как го гледа. Тук имаме 4070 Ti с 7800 X3D, 32 GB G-Skill на 6000 мега трансфери в секунда, 1 терабайт Kingston в кутията на Gigabyte серията 300 V2. Това е новата серия 300 V2 в черен цвят. Кутията идва с 4 вентилатора фабрично, 3 отпред и един на задния панел ARGB и мога да кажа, че е наистина доста приятен модел. Има го и в бяло. Две такива машини 7800 X3D с 4070 Ti ще бъдат на щанда на Gigabyte. Какво още ще имаме там? Ще имаме зверилника в модела GC500 на Gigabyte. Една кутия, която наистина така показва, че Gigabyte започва да натискат и в това направление. Ясно е, че някой им прави кутията, но се справи според мен доста добре. Тук имаме съчетанието 7800 X3D с 4090. Ясно е, това ще е машината, която ще е за 4K 240 Hz OLED 32 инчов монитор на AOS. Или на Gigabyte, което и да кажете, няма да сбъркате. Тук имаме, обърнете внимание, 360 от тяхната серия. А тук забравих да кажа, Ники, че това нещо е новата ни серия водни охлаждания от AlphaCool. Да, много от вас ще се изненадат, но AlphaCool правят all-in-one и това е един доста приятен модел от AlphaCool 360. Виждате колко приятно така свети без екранче, но на една много добра цена за пазара на 179 лева 360. AlphaCool знаят за какво става дума. И това ни е 4K машината и тук сега ви обръщам внимание. Някои от вас ще кажат защо тези вентилатори са като дискотека, защо тук екрана е накриво. Знаете, много пъти съм обяснявал, че преди да сложим Aorus софтуера, т.е. RGB Fusion, да сложим софтуера, нещата мигат като дискотека отдолу, докато сме в BIOS и не можем да преместим екранчето, но тъй като бързах да направим видеото, за да мога да ви ги покажа трите машини, колегите спряха до момента, изгоних ги, няма никой, за да мога да ви покажа този билд. Тук отново имаме кутията от серията 500 на Gigabyte, 4080 Super, 7800 X3D, 2 по 16 на 6000 мега трансфери в секунда, G-Skill, Flare серията, т.е. нещата са ни както трябва. Или имаме два зверилника от серията 500 с 4090 и 4080 Super и два зверилника с 7800 X3D и 4070 Ti. Така че това нещо е една невероятна основа за всеки от вас, който иска да види OLED мониторите в пълния им блясък,
който иска пък да усети какво е PUBG на 0,03 милисекунди време за реакция, който иска да види черното в PUBG, да дойде на G-Fest и да се изкефи на Gigabyte зоната. Наистина това ще е една от много фамозните зони, които са в така наречената нашата Showcase зона, която е вътре в самата зала. Като влезете, имаме Showcase зона, имаме Expo зона, Retro VR зона, турнирни зони, главни сцени, изобщо е един голям фестивал. Търсих думата така да кажа, но да. А тук може да видите машини, разбира се, в крайна сметка ние сме на живо. Една машинка за наш клиент, 7800X3D с 360 на Arctic и това е Phantom Gaming 7800 XT. Между другото, това е много интересно комбо 7800X3D с 7800 XT. Много приятна машинка, за около 3000 лева се получава, така че определено си заслужава. А отвън, Ники, можеше да я покажеш зад тебе, са бургаското дуо Жени Иванова и Bad Forge, които специално долетяха, за да са на аутрото на това видео. Бостонското дуо в целия им блясък, ето, долетяха да ги вкараме. Значи, искам да ви кажа, че на Жени Зера и става навик да влиза тя в тия видеа. Вече няма видео без тя да се покаже на него. Така да иначе машини, усещате, че наистина G-Fest ще е едно наистина прекрасно местенце да видите и да се докосите до наистина топа в момента в хардуера. Ако това видео ви е харесало и нямате търпение за G-Fest на 14 и 15 септември, значи сте от нашите хора. Следващия петък отново ви тизвам и яко за следващата много яка зона. А до тогава продължаваме да мачкаме и продължаваме да бачкаме. Чао!